Здравейте на всички! Днес се завръщам с едно видео за GAN мозайката. Вътре има ето това опътване на български, което мисля, че е точно как се прави мозайката, да обяснява как точно става. Ето тук това са инструкциите, само че на английски. Ето тук има някакво като лист хартия и ето я самата мозайка с ето този инструмент, който може да изваждаш различните купчета, да ги въртиш и после пак да ги слагаш. Добре, всички купчета паднаха, но успях да ги събера отново, така че сега нека да видим какво представлява самата мозайка. Ето тук, доколкото видях опътването, ето това трябва да може да се изкара назад и ето така да стане като стойка на картина. Добре, това беше за разопаковането. Сега ще се опитам да направя някоя картина и да видим какво ще се получи. Така, това бяха таймлапсите за мозайката. Сега, лично според мен този продукт е страхотен. Има само едно нещо, което не ми харесва, и това е, че когато взема някое купче да го редя и то се върти доста трудно, не е като някое спид купче да се върти, но разбира се няма как да очакваме от такова мъничко купче да се върти толкова добре, но като цяло мозайката е много хубава и ще си я сложа като декорация в моята стая. Иначе, както може би знаете, аз имам едно такова мъничко купче и предполагам, че ще е с размера на това купче и те всъщност така като ги хвана наистина изгледат еднакви, но като ги доближа едно до друго, можете да видите колко всъщност това малко купче е по-голямо от това. И общо взето това беше видеото, надявам се да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се за канала и също може да изгледате това видео, което ви излиза на екрана в момента.